Тренираме толкова усилено, но продължаваме да надаваме. Всичко е заради талисмана! Какво общо има това с мен? Виж, Марио, не се движиш достатъчно добре. Станахме тромави. Дали защото си се разделил с Тела? Искаме да вземем петата купа, Марио. Трябва да се раздвижиш, както винаги. Мисля, че всичко е заради капитана на отбора. Даяна, имам въпрос към теб. Не обвинявай капитана, Марио. Всички станаха мързеливи. Между другото, момичета, да проверим теглото си. О, боже мой! Добре ли си, Даяна? Качила съм 2 килограма! О, не! Хайде, Даяна, не се притеснявай. Здравейте, момичета. Марио, трябва да поговорим. Здравей, Стела! Ако всеки месец коремът расте, някой мъничък скоро ще каже здравей. Това не е смешно, момичета. Не искам да стана голяма като бомба. Това ще е ужасно. За какво искаше да говорим, Стела? Чакай малко, Марио. Момичета, добре ли сте? Да, добре сме, Стела. Хайде, Даяна, всичко е временно. Ще се върнеш във форма. Просто приеми този факт. Не мога да го приема, момичета. Не мога да се представя себе си като кръгла топка. Не се притеснявай, Даяна. Боже мой, Даяна и топка. Мисля, че знам какво се случва в Бъни Академията. Обличи се, Марио. Трябва да говоря с теб. По-добре ли си сега? Не, момичета. Ако продължавам така, няма да съм ви капитан скоро. О, Даяна, винаги ще бъдеш в нашите сърца. Винаги ще бъдеш с нас и нашия капитан. Ей, Даяна, ако имаш проблеми, винаги можеш да говориш с мен. Администраторът на Бъни Академия. И какво? Утре ще имаме ли тренировка? Ще има тренировка, Марио. Чакайте, момичета. Не знам, Марио. Ще я видим утре. Не знам дали ще се чувствам добре. Настроението ми е толкова променливо. Даяна, много момичета минават през това и всички успяват. И ти ще се справиш. Надявам се. Даяна, можеш да разчиташ на нас. Винаги ще те подкрепяме. Аз мога да изям една чиния пелмени и също ще кача няколко килограма. Искаш ли? Няма нужда, Настя. Не прави такива жертви заради мен. Добре, момичета, мисля, че е време да отидем на кафе и да пинем горещ шоколад. Определено ще ни развесели. Това ни харесва. Така че знаеш. Трябва да ви кажа нещо. Какво искаш да ми кажеш? Да не сме направили нещо лошо. Просто имаме страхотно настроение. Случи ли се нещо в академията? Да, нещо се случи. Или нещо лошо? Просто имаме страхотно настроение. Случи ли се нещо в академията? Да, нещо се случи. Искам да го споделя с вас. Мога ли да ви вярвам? Да, разбира се, Стела! Обещаваме. Устните ми са запечатани. И хора, запомнете, това е само между нас. Моля, не го разпространявайте из цялата академия. Леле, Стела ще ни разказва тайни. Може би това е нещо, което касае нас. Много се радваме, че ни се довери. Какво ще кажеш? Една момиче от нашата академия е изпаднала в трудна ситуация. Искам да я разберете и подкрепите. Страх ме е. Кой е това момиче? Тя една от нас ли е? Не, тя е от отбора на Бъни. И скоро малко зайче ще тича из нашата академия. Какво? Не казвай, че е Настя. Мисля, че е Кати. Ако е Даяна? Да, Лоран. Даяна е. О, леле! Шокирана съм. Нямам думи. Вау! Тя е в беда! Аз ще бъда кръстница. Моля, не я заяждайте с лоши думи в такъв труден момент. Просто й покажете своето внимание и грижа. Добре, Стела. Ще го направим. Ние можем да го направим. Още сме в шок. Момчета, ощипете ни до петата. Добре да ви ощипим по бузите. Ще направим всичко, което каза. Благодаря, хора. Нека подкрепим Даяна в тази трудна ситуация. Помнете, момичета, внимание и грижа. Добре. И така, какво стоите тук? Отивате на уроци? Не го очакваш. Да, шокирана съм. Да, малко зайче не знам. Само ти си виновна, че винаги си сама в академията. Никой не говори с теб. Ти си типичен плъх. Имаш характер на плъх. И ти приличаш на плъх. Ето е твоята кока-кола, Ашли. Благодаря, Биг. И как мога да променя това? Можете ли да си представите, момчета? Даваме съвети на момиче. Слушай внимателно. Преди всичко бъди мила и общителна. Усмихвай се повече. Никога не се усмихваш. И другите ще бъдат дружелюбни към теб. Се смихвам така? Здравейте, хора! Да, така. Какво става, Кирил? Ашли ни моли за съвет. Съветите няма да ти помогнат, Ашли. Ти си лоша. Имаш ли нещо студено в жужа? Бик, дай му кока-кола.
Нямаме Кока-кола, само минерална вода. Не, когато карам, винаги трябва да има Кока-кола. Специален ли си, Кирил? Ако нямаме кола, това означава, че няма Кока-кола. Специален ли си, Кирил? Кока-колата ни свърши. Добре, ще отида до кафенето. И какво, момчета? Аз ли приема ли съвети? Не, тя дори не може да се усмихне. Виждат се само двата й зъба, като плъх. Типичен малък плъх. Не искам да съм плъх. Искам да съм като Бъни. За да бъдеш като Бъни, трябва да станеш мила. Здравейте, момчета. Пак ли говорите с Ашли? Не мога да повярвам, че има за какво да говорите. Тя никога няма да се оправи. Ашли е токсична. Нали, Ашли? Нали, Ашли? Искам да съм добра. Хайде де, какво ти пречи? Започни от днес, може би ще те вземе в нашия екип. Да, имаме нужда от четвърта мажоретка, но не мисля, че Ашли ще стане добра бързо. Толкова бързо. Е така. Ще се опитам. Ами, постарай се. Виждам, че се насилваш да се усмихваш. Ще успея. Тя има повече от достатъчно увереност. Дано по-бързо да стане добра. О, ще бъде доста трудно. Защо всички стоите, момчета? Не искате ли да целунете момичетата си? Днес не сме се виждали. Момичетата не искат ли да целунат момчетата си? Защо винаги трябва първо ние да ви целуваме? Защото сте джентълмени. Прав си, Тимур. Страхотни сте, момчета. Обичаме, когато сте джентълмени. Ашли, искаш ли и теб да те целуна по бузата? Не. Не исках, беше шега. Дай ми от бисквитките с призраци. И спри да ме гледаш така, да не се влюби в мен. Хей, Бик! Хора, мисля, че трябва да започнем да се подготвяме. Да се подготвяме за какво?